А сега ще поговорим и ще открием някои духовни теми, защото по покана на Българската православна църква до 25 септември на посещение у нас са висши духовници от Александрийската патриаршия и Светогорския манастир Есфигмен, митрополит Емануил и архимандрит Вартоломей. С благословението на Негово светейшество Неофит на 23 и 24 септември в Църногорския манастир ще бъде отбелязана паметта на преподобни Силуан Атонски. А кои са най-големите предизвикателства пред православната църква в днешно време, вижте в интервюто на архимандрит Вартоломей пред Варсен Такворян. Добре дошли отново в България. Кои са най-големите предизвикателства пред православната църква в днешно време? Здравейте и от мен! Благодаря ви за възможността, която ми давате да се отправя към обичания български народ. За мен е щастие, че за пореден път се намирам в тази благословена страна. Предизвикателствата, пред които е изправена днес църквата, са основно от комуникационен характер. Как ние, като църква, можем да предадем Христовото Слово на хората. Това е основното ни дело като свещенослужители. С един прост прочит на Евангелието можем да видим, че Христос, говорейки в онова време, говори и за всяко друго време, включително и за нашето съвремие. Просто в днешно време църквата трябва да осъзнае и да види съвременните проблеми, възникнали в обществото. Казвате съвременните проблеми. Какво е мнението на гръцката църква относно войната в Украйна? Още от самото начало Гръцката православна църква, както и Вселенската патриаршия, към която ние като Света гора принадлежим, е против войната в Украйна. Днес, през 2023 година, познавайки от историята последствията от една война, не би трябвало в днешно време да съществува война, дори и като понятие. Вярвам, че има куп други начини за решаване на конфликти. Защото проблемът не е само, че войната ще разруши цяла една страна, ще разруши и семейства, имущества, човешки животи, но последствия има и след войната. Какво ще остави след себе си тази война? И ще трябва да се намери тази душевна, духовна сила, за да се изгради наново цяла една държава, цели градове, семейства, които са изгубили имуществото си и най-вече да бъдат утешени след загубата на близките си. Не би трябвало в днешно време да говорим за война. Защото материалното е взело превес. Цялото възприятие за живота се е променило. Живеем с единствената цел да изкараме повече пари, да работим от сутрин до вечер с приемливото оправдание, трудя се за благото на семейството ми и за бъдещето му. И парите, които са едно материално средство, за да помагат на човек, са изменили ролята си и са се превърнали в самоцел на човешкия живот. И е изгубено понятието за семейство. Не могат да се видят. Мъжът и жената в една двойка не могат да се видят, защото са заети с работа. Родителите не могат да видят децата си. Децата биват отглеждани или от бабите и дядовците си, или по ясли и детски градини. И децата не получават майчината и бащината прегръдка, а прегръдката е продължението на пъпната връв на детето, когато се е намирал в утробата на майката. И именно тази връзка дете, майка, баща, която е съществувала през тези 9 месеца, в които детето се е намирало в утробата на майката, когато дойде моментът детето да се появи на бял свят и пъпната връв бива отрязана, идва прегръдката, за да замести и продължи тази връзка на майката, бащата и детето. А детето има нужда от тази прегръдка. Заложено е в ДНК-то му. И когато не получи тази прегръдка от майката или бащата, започва да я търси другаде. И виждаме последствията от това днес. В България вече над 33 години се води един голям дебат да се въведе ли в училище точно този предмет, който да запознае от малки децата с църквата, с християнството, с православната църква. Добре е да се преподава вероучение в училищата, за да могат децата да се запознаят с основите на вярата на бащите и прадедите си. Но за мен най-важното е предаването на вярата в Бог да се случва вътре в семейството. Виждате хората в днешно време. Не се усмихват, ядосват се лесно, още по-лесно намразват, няма толерантност. Хората не проявяват търпение един към друг.
Това показва отсъствието на любов между хората. И това не са празни приказки за любов. Любовта е основна, съставляваща част на човешкия живот. Тя е тази, която изглажда несъвършенствата между хората, за да може досегът помежду им да бъде по-гладък. Тя е омекотителят в нашия живот. Това ли е рецептата хората да станат по-добри и светът да се промени? Точно така. Бог ни е дал. Бог е любов. Христос дойде на земята и ни даде заповед да се обичаме един други го. Това е заповедта за любовта, която ние трябва да следваме, след като се наричаме християни. Но отново акцентирам върху първия въпрос. Стимулите около нас са толкова много, че човек попада много лесно в грешката, в която хората попадат от самото начало на съществуването им и която е била и завършена от първите човеци. И сега аз поставям един въпрос, на който всеки ще намери сам отговора. Забравя ли се любовта? Не. И въпреки това, в днешно време лесно забравяме. Любовта като дума е нещо красиво. Ако добавим и понятието, става нещо божествено. Думата любов, понятието за любовта. Сърцето развълнувано подскача. Не е ли красиво да обичаме? Нека положим усилия в тази посока. И това пожелавам на себе си на първо място, но и на всички хора. Да си поставим за цел любовта, да извършим едно обновление в живота си, един рестарт. И когато направим това, ще открием много грешки, които правим, но в същото време и много таланти, които имаме. И това дело на любовта, подхранването на любовта, ще дойде и ще ни обнови. Нека бъдем всички светли и радостни. И да се усмихваме. И аз много благодаря.